Това ще бъде документирано. Да. Дай малко сега, не може да не може това нещо да стигнат крака и... Абе, спокойно газът и снимах, Ленче. Кому от... Така таксиметрови шофьори вадят котка от Триумф такси. Ще бъде документирано и пуснато в Фейсбук. Чакай, снимам как вадят една котка. Ето я. Ето е котката. Покажете я за камерата. Ето. Това е котката Триумф такси. Сега ще бъде пуснат. Документирано, че животното е извадено и пуснато на свобода. Ленче, пусни котката. Ето. Колежката от Окей такси милва Триумф такси котка. Триумф такси, да. Няма конкуренция между Окей и Триумф. Пуснете